Аз съм Стефана Казнака и реших да кача нещо по-различно в моя канал. Например, реакшн видео на ето е този лайнар тук, който се казва Вълчо. Познавате го сигурно. Тъй като е няколко секунди клипа, ще е кратко и видеото ми. Да започваме. Той между да каже The Golden Wolf, каза The Golden Vol. Значи той е златен вол. В най-прекрасната война на света. Вижте ги! Вижте какво нещо! Това е турище! What the fuck? Турище? Вълчо си намери кралски обяд или закус, каквото и да е там. Кравешки война! На баш, че това са кравите на баба му. На баш, че са кравите на баба му това, пичове. На бас. Приятели, готови ли сте? Чай, ще ти кажа един съвет. Преди да почнете, като почнете да ядеш война, немай да не седеш и една муха. Тук какво ме интересува, бе? Мухата е подправката на Вълчо. Аз кой съм да му казвам? Яш мухи, ако искаш. Хайде! Не мисля, че съм готов. Давайте! Лайнар. Какво беше това? Нещо казваше по-надълбоко. Да фак, някакъв да ни го командва. Това е братчета му. Момчето не иска да дава пари, нали, да се направи маска на лицето. Той ще прави маска от природата, бе. Сега ще сложим и 2 домата и си готов. Какви 2 домата, бе, пичо. Топка лайна и на очите му и... Муцка, готов е Вълчо с неговата маска. Луницата се е напълнила, май. Бас, пичета Вълчо. Давай, целуни камерата. Първо на първо има глас на жена, второ на второ. Много обича война. Ко беше казал топич е бахти. Стига толкова. Така, пичове, сега ще поразсъждаваме малко. Чао, Вълчо. Сега ще поразсъждаваме малко. Някой му е казвал нещо на то пич Вълчото. Някой му е казвал нещо. Да. Командва го. Имаме 3 варианта, които Вълчо може да направи това. Първият е накарали са го. Вторият е за пари. Третият е това момче си е просто... няма мозък. Лудо е, пичове, лудо. Пишете долу в коментарите кое от 3 варианта избирате. Повтарям. Първо, накарали са го. Второ, за пари. И трето, той няма мозък, психично болен е. Ако това видео ви е харесало, съмнявам се. Фръснете по един лайк, абонирайте се, коментирайте, лайквайте, ако искате още такива видеа. Аз бях Стефана Казнака, пичове. Бай! И нека лайното бъде с вас. Пулка от Вълчо. Чао!